Здравейте, резултатите от поредната сесия в Страсбург и най-важните теми, които обсъждахме. Първо, темата, която предизвика най-голям интерес, включително и в България, е темата, свързана с директивата за тютюна и тютюневите изделия. Да не забравяме, че заради тази директива си замина един комисар, който беше обвинен в връзки нерегламентирани с бизнеса, с незаконно лобиране. В момента той е завел дело срещу комисията, ОЛАФ се занимава с него и така нататък. Въобще има дълга история на лобиране и защитаване на интереси зад нея. Това, което приехме в крайна сметка, според мен поне дава някакъв баланс между желанието да се ограничи ползването на тютюн и вредните му въздействия и гледната точка на тези, които са пушачи, които ползват тютюн и гледната точка на държавата, свързана с приходите от тютюневите изделия. Какво решихме? По принцип се увеличава мястото, в което се предупреждава за опасността от тютюна върху кутиите на 65% от площа на кутията. Това е много по-малко от крайното първоначално искане за 75%. Забраняват се производството на цигари с различни аромати, включително шоколад и други, които биха могли да подлъжат малки деца, че това са някакви продукти, които не са опасни. Но в същото време пък се запазват ментоловите цигари за 8 години напред, което е един дълъг период. Не се забраняват малките цигари, Slims, тези, които много имаха също натиск да бъдат забранени. В същото време пък се ограничават кутиите, които приличат на парфюми или така, имат някакъв вид, който дава представа за нещо по-различно от цигарите. В крайна сметка тази директива в този си вид е приета от парламента и започват преговори между парламента и страните членки за нейното приемане по-нататък. Втора важна тема, с която обсъждахме за България, това е свързано с директивата за проучване и добив на подземни богатства. Шистовия газ влезе в задължителните изисквания да се прави предварителна оценка за въздействие върху околната среда, дори при малки количества шистов газ. До този момент до 500 милиона кубика дневно добив, не се искаше такова разрешение. В момента за всеки един добив и за проучване се иска оценка за въздействието върху околната среда, което също е добре. Имаше един дебат, свързан с ромите, главно около това, че шведската полиция започнала да им описва данни, да води профили и така нататък, което е в нарушение с разбиранията за човешки права. Обяснението, което получихме, беше, че това не е държавна политика, това е желание на отделни полицаи и полицейски участъци. Разбира се, дебатът отиде малко по-широко. Един английски депутат показваше една снимка с наш сънародник от факултета и казваше, че там живеят като в Централна Африка. В Италия се оплакваха италиански депутати, че им предоставили безплатни жилища, пък те крадели от околността. Много ясна беше позицията на комисар Вивиан Рединг, която каза, че това е абсолютно недопустим дебат. По този начин даже е срамно някои от изказванията. Ромите са европейски граждани, имат всички права на европейските граждани. Важно е да чуваме тази поддръжка също, която идва от европейските институции. Имаше дебат, свързан с десния екстремизъм, основно заради убийството на един рапър в Гърция, за подозрение е партия Нова Зора, която е представена в парламента и която е възродена бивша фашистка партия. Мисля, че това, което се случва в Европа, не само в Гърция, е действително причина за сериозно притеснение. Нарастването на настроенията за национализъм, за екстремизъм няма да доведат до нищо добро в Европа. И Европейския парламент бие камбаната много силно в това отношение. Това бяха по-важните теми. Имаше теми, свързани с изтичането на данни и подслушването от американските служби. Имаше теми, свързани с Сирия, за които ще запиша специален видеоблог. Темите бяха интересни и важни за нашата страна. И мисля, че българското участие в тях също се видя. Да не пропусна още една, свързана с освобождаването от отговорност на съвета. Аз бях докладчик за парламентарната си група за това Европейския съвет, страните членки да бъдат освободени
и да се признае, че разходите им са направени както трябва. Не го направихме, просто защото тази институция отказва да даде достатъчно информация за персонал, който назначава, за една много скъпа сграда от 320 милиона евро, която строи в Брюксел и за която парламента няма как да отпуска средства по-нататък, без да се, да се дава ясен отчет. Въобще това е една тема, която е с продължение и ще следим и в бъдеще.